ги извинявай, но просто не се сдържам вече. Люси прекалява. Люси, обръщам се към теб специално. Така. С какво го заслужава Маги този коментар, че не знае какво иска ти? Знаеш ли въобще ти какво искаш? Че когато и да си поискала, Маги ти е правила клип, нали? Колкото и да е било лошо, колко и да е била болна, ти е правила клип, нали? Когато Маги спря да прави клипове, ти дойде при мен и ми каза: направи ми, моля те, един поздрав. Аз какво направих? Направих ли го веднага? Направи го. Ти си неблагодарно куче, ей! Внимавай на кого говориш тия коментари, внимавай на кой ги пращаш. Просто внимавай. Не искам тези коментари да стигат до Маги. Престани вече, неблагодарница.